Помните ли експеримента Лед и огън? С крушата сорт наши. Честно казано, не очаквах това, което видях. Метода, в който се съмнявах най-много, даде невероятен резултат. Здравейте на всички! Аз съм от нещо нищо. И нека ви покажа за какво говоря. А именно, ето го и резултатът, когато предизвикваме природата. Виждате ли, приятели? Вижте за какво говоря. Ето това се получава с нашите круши, които стояха отгоре върху ходилника. Наистина съм учуден, защото самата круша иска стратификация. Или иначе казано, трябва да мине през студен период. Един вид да презимува. Затова изкуствено сложих тези в ходилника. Но, както виждате, тези над ходилника показаха невероятен резултат. Топлината буквално събуди крушите за рекордно време. А ето какво се получи с крушите, които бяха в ходилника. И те са покълнали. Даже почти всичките са покълнали. С изключение на една. Ето как изглеждат и тези, които бяха в ходилника. Може би в ходилника дава по-добър резултат, защото наистина повечето са покълнали, докато тук имаме по-малка каляемост, но пък за сметка на това по-бързо развитие. Сега ще засада тези в почва, защото може да се оплетат коренчета, после като ги отделяме е лесно да се щупят, щупим ли коренчето. Това означава край на растението. Също така може и да загният от прекалено многото влага, която е в салфетките. А тези другите, които са от ходилника, имаме два варианта. Единият пак да ги прибера в ходилника и бавно, но славно да изчакаме да покълнат и да дойде резултата, който е в момента с тези, които бяха над ходилника. Може би ще станат доста по-здрави, като коренова система, като стъбло. Нямам представа. Другия вариант е да ги оставя на топло 1-2 дни и после тях също да заседя в чашки с пръст и да изчакаме да пораснат. И да ви кажа честно, спирам се на варианта, в който ще ги оставя за 2 дни, за един ден или за 2 дни на топло. И след това също ще заседя в саксийки да видим как ще се развият. Дали ще се развият, дали е трябвало да ги държим още в ходилника. Само времето ще покаже. Погледнете. Погледнете, не е ли красиво? Ако вие харесвате такива експерименти, може да цъкнете по едно лайкче на видеото. Това наистина помага на канала ми. Забележете ги. Добре, нека да ги засадим. Както добре знаете, предварително съм си надупчил чашката, за да може да изтича водата. Ненужната, която е, да остане само важната. Пръст. За да не загният пък коренчетата от много вода. Сега ще напоим пръста. Използвам, както добре знаете, престояла шмяна вода, поне 24 часа, понеже чешмяната вода е доста тежка, има колине. Затова предпочитам да престои. Най-хубаво е дъждовна вода, но няма как да събера дъждовна вода. Така. Сега ще си взема тук лъжичката
Ще направя по една дупчица, където ще поставим нашите семчици. Така. Сега много внимателно ще ги поставим да не пречупим коренчетата, защото наистина са доста крехки. В случай ще ги заровя доста. Ще оставя ето така стъбалцето, може би. Да. Много внимавайте, приятели, когато вадите, защото ето вижте как се е сраснало в салфетката. Виждате ли? Не падат. Като тръгнем да го вадим, много внимателно, защото наистина може да скъса коренчето, което се е впило. Ето така внимателно. Ще го поставим и него, само че ще си направя по-хубава дупчица. Ето така ще го поставим и него. Ще понатиснем. Ето тук имаме една, която само е паднала един вид люспата. Не знам ние да я пробваме или защо да не я пробваме и ние. Ето. Ще я засадим и ще я сложа с ето така надолу. Ето така. И тук ми остана още една, която е покълнала. Ето така ще сложим и нея. Общо взето и трите, и четирите даже са с различна кълняемост, както се казва. Едната е само е паднала люспичката, другата е мъничка, третата е по-тъничка и четвъртата то е с общо взето най-дебелото коренче и най-дебело стъбло. Не знам дали се вижда хубаво. Така. Сега на тези другите ще сложа още мъничко пръст така отгоре. Ще посипя да има. Тук също ще сложа. Тук също ще сложа. Ще я разпределя хубаво. Нека да има. Вие пробвали ли сте да покълните круши на топличко? Пишете в коментарите, ще ми е интересно да разбера. Защото аз не бях. Но очевидно има смисъл да ги пробваме и на топло. Така. Мисля, че това им е достатъчно. И на по-дебелото може да сложим още мъничко. Нека да има. Да е здраво стъблото в земята. Пак ще ги намокрим. Хубаво така, като за начало да ги намокрим, да ги напоим. Не, че имат много нужда в момента, защото те си достатъчно важни коренчетата от салфетката, но все пак по този начин притискаме почвата с водата, е така и за излишния въздух. И спомага за нашето развитие. Така, това мисля, че е достатъчно. И да, на топло нямаме много голям резултат. В смисъл от всичките семки, които сме засадили, половината са покълнали, другата половина не. Ето тук може да видите, че имаме 4, които не са мръднали изобщо. Даже 5. Другите са просто отворените.
Даже тази си не станала доста мека, поразложили се. Дали според вас е просто някакъв късмет, че тези са тръгнали? И така, това е с тези, които бяха над хладилника. А тези в хладилника, както ви казах, ще ги оставя и след 1-2 дни ще ги заседа по същия начин, както и тези. Но тук са доста повече и може да ги пробвам всичките. Напишете ми в коментарите кой е бил вашия фаворит. Хладилника или над хладилника. Ако искате да пропуснете продължението и да разберете дали тези азиатски круши ще оцелеят във варненската ми панелка, абонирайте се за канала и включете камбанката. Чао и до следващия път!